Виж какво е. Ма тя ги затваря сякаш. Сега се опитва да ги затваря. Спипа бомбоната. Ще взима какво ще направи. Ще да тика в устата Дали си. бомбоната му цялата? Не е бомбоната. Някой къде служи Някой бабата. не лъска от там. Служи Не тук разбира, баба. Някой къде я сложи. Дядо разбира, дядо. Дядо ти особено от коляка бъде Айде, разбира. затворете я пак. Дай сега да затворим кутийката, баба. И дидито пак ще отвори. Айде, баба, пак. По-спот от другата страна. Този път от другата страна. Сега ще я затвори. Ето, затворя. Айде, отвори кутийката с бомбони. Айде, аз ще един път, докато има фото. Я, удобно. Така дядо удобно я служи. Айде, баба. Айде, отварим сега кутийката. Ти ли камера, че трябва, знаеш? Ми е удобно. Ние държиш удобно. Виж как си сложил крака, бе си. Служи да седни. По-удобно е. Ти дори ли на дядо кутията с бомбони?